19 вида сладка произвеждаме. Ние сме малка семейна фирмичка, значи в село Орехово ни е цехчето и семейен бизнес. Има ли бъдеще един такъв бизнес? Ами, има. Сега искаме да направим по-голямо цехче, защото се търсят много работи, че ни се търсят. И така, дъщерята проявява голяма инициатива, тя иска да продължи да се занимава. Кои са най-екзотичните сладка, които предлагате? Най-екзотични... Избройте от какво са ви сладката? Сладката ни, значи от дива ягода, боровинка, черна, червена, зелена, зряла смокиня, малина, бяла череша, рачел, боров еликсир от връхчета и шишарки, капина, арония, маслини, шипков мармалад, мармалад от горска ягода и сини сливи, нещо друго, джуля. Вие показвате тук от така наречените вредни храни, май. Не, не са точно вредни, това са сладки, медени сладки, на основата на медената 100. Опитваме се да работим с най-добрите продукти и също време да поставяме хубави цени на пазара, възможност за всеки да ги опита и да се вземе. Вредне вече зависи от количеството. За мен това не е вредна храна. Винаги с кафето може да се вземеш една меденка, една сладка. Това е удоволствие. Това не е вредно. Вече когато човек прекалява и с хляб да прекалиш, това е вредно. Така че за мен това си е едно удоволствие, една наслада. Това, което казах за данък вредни храни, е, че предстои анализ и оценка на въздействие. Без да има такава оценка на въздействието, няма как да се въведе такава мярка, която не е свързана само с здравето на хората, е свързана и с това как ще се отрази на бизнес средата като цяло. Как да възпитаваме децата си да се хранят здравословно и да обясняваме какво е здравословно хранене и какво не. Не считам, че един данък ще направи храненето по-добро или по-лошо, защото ако трябва. Значи вредни храни. Ако са вредни за някого, то са полезни за други. Така че още такава формулировка трудно бихме могли да определим. Така че това е наше задължение като родители. Да си научим децата кое е полезно и кое не. И самите ние да проявяваме по-голяма загриженост към това какво слагаме на масата си. Но ние като българи имаме традиция в храненето. Дългогодишна и сме, както и колегите от Сърбия, хора, които уважават храната, имат особен привкус към нея. Но това не означава, че трябва да отиваме от една крайност в друга. Ако само налагането на данъци ни превъзпитава, то тогава означава, че ние като общество не сме дорасли да сме саморегулирани или да се наричаме гражданско общество. Така че тази тема има много аспекти. Тя не е свързана само с това, ако увеличиме цената на хранителните продукти, това ще направи ли живота ни по-здравословен. А като обявиха и сланината за вредна храна, да очакваме ли протести на производители? Не, не мисля. Не мисля. Аз по-скоро си мисля, че това е изварено от контекста на коментари. Има много изследвания за това дали сланината е вредна или здравословна. Те последните са доста противоречиви. Голяма част от тях казва, че е добър холестерол, други казва, че е натрупване на лош. Така че нека да оставяме научните дейци да се произнесат по това, кое е здравословно и кое не. Но в интерес на истината, въвеждайки подобна мярка, трябва да стъпим на много добър анализ и то от точно този тип научни звена, които да кажат в годините как се развива храненето във всяка една държава, всеки един пояс, защото ако ние говорим, че ще наложим по-висок данък върху захарта, при нас може да не е толкова важно, но в едни северни държави това е важно, въглехидратите са важни, мазнините са важни, така че не можем да сложим всичко в една опаковка и да кажем това е вредно или това не е вредно. Да, да, да.